Здравейте, хора! Днес искам да ви покажа как да си направите нещо като за рожден ден. За целта ще ви трябва лист, ножица и да ме слушате как да го направите. За сега слушайте. Като първо отрежете един квадрат от листа. Аз нямам ножица, но ще го разкъсам. Сгъвате го така и нашата част ще е това, което ще използваме, а другото не. Ето така може да го сгънете. После обратната страна и така да го скъсате. И ето, изразахме го. Сега трябва да го сгънем на две, ето така. Така, след като го прегънем, ето така, ще го сгънем. Ето. После още един път. Ето така. И най-накрая още един път. За последен път го правите. Ето така. И ви се получава нещо такова. Но когато го разгънете, трябва да го разгънете цялото. Ето така. И ви се получава и това нещо. И почвате. Нагоре. Ето така. Нагоре. И това надолу идва. Нагоре. И после и така надолу. И така го правите няколко пъти. До края на самата игра. Трябва да ви се получи нещо ей такова. Ей така. И ей тук да има едно такова. Ей така. И после ей така. И това беше от мен, Боян. Лазъм Базинга.